Велико Търново, град с древно наследство и динамична съвременна култура, е най-добрата целогодишна туристическа дестинация в България. Средновековната българска столица привлича годишно над 500 000 туристи от страната и чужбина с неповторимите пейзажи, вековните традиции, безценното културно-историческо и архитектурно наследство, романтиката на стария град, разнообразните артистични събития и богатата фестивална програма. Туристическият ресурс на града и района успешно се управлява и развива от Общинската туристическа агенция Царевград Търнов, която менажира културни събития, промотира културно-исторически институции и забележителности и насърчава развитието на занаятите в община Велико Търново. Най-посещаваният обект е архитектурно-музеен резерват Царевец, където през 12 и 14 век са властвали средновековните български царе и патриарси. В центъра на крепостта се намира дворцовия комплекс, а най-високо се е извисявала патриаршеската църква Свето Възнесение Господне. На втората търновска крепост, трапезица, са разкрити различни сгради, военен комплекс, манастири и 21 църкви, в които са се пазили мощите на едни от най-големите български светци. В подножието на двете крепости на старопрестолния Търновград са църквите Свети 40 мъченици, Свети Димитър и Свети Свети Петър и Павел, духовен стожер на българщината през вековете. Славното минало на столичния Търновград е визуализирано в мултимедиен посетителски център Царевград Търнов, където чрез 28 скулптурни фигури в естествена големина и стенописи се представят исторически личности и паметни събития от периода на Второто българско царство. Ценни паметници от праисторията, античността и средновековето са изложени в археологическия музей на Велико Търново. Тук е най-старото злато в света, обработвано от човешка ръка – Хотнишкото съкровище, датирано от 5-то хилядолетие преди Христа. Сред най-посещаваните музеи са единствения по рода си в България музей-затвор, музей Възраждане и учредително събрание, където е приета първата българска конституция – Саравкината къща на живописната възрожденска улица Гурко. Духът, романтиката и традициите на българското възраждане и днес се пазят на архитектурно-етнографски комплекс – Самоводска чершия. Тук се поддържат традициите на народните художествени занаяти. По старинни технологии работят майстори занаячи – гранчар, зограф, дърворезбар, куюмджия, бакърджия, ножар, такачница, носи се мирисът на прочутия кадаив, пресен симит и турско кафе, приготвено върху горещ пясък. На Самоводската чершия могат да се видят атрактивни демонстрации на стари български обичаи. Един от тях е Еньов ден, денят на лятното слънцестоене, лечебните билки и прастарите магически обреди. Най-колоритният празник, съчетаващ минало и настояще в занаятите, традициите, музиката и съвременното изкуство, е нощта на Самоводската чершия и фестивалът на занаятите, провеждащи се ежегодно през септември. В близост до Велико Търново е живописният архитектурен резерват Арбанаси. Автентичните къщи-крепости пазят зад високите си зидове, като домашни храмове, духа на времето от преди няколко века. Най-забележителният и представителен паметник на тази архитектура е изградената в края на 12 век Констанцалиева къща, в която днес музейна експозиция представя бита на заможните арбанашки търговци. В арбанашките църкви Рождество Христово и Свети Архангели Михаил и Гавраил се намират едни от най-добрите образци на църковната живопис от късното българско средновековие, 16 и 17 век. Тук може да се чуе наживо мистична ортодоксална музика. В Велико Търново се намира и единственият в страната парк на миниатюрите Мини България, в който са представени макети на най-значимите исторически и природни български забележителности. Макетите са в мащаб 1 към 25. С неповторимата си атмосфера, Велико Търново е целогодишна арт-сцена и най-добрата дестинация за културен туризъм в България. Градът е домакин на международен фолклорен фестивал Велико Търново, летен фестивал за класическа камерна музика Арбанаси Summer Music, международен конкурс за млади поп-изпълнители Сребърна Янтра, международен филмов фестивал на източния бряг на Европа, международни пленери по графика и живопис, традиционно организирани публични събития като празникът на Велико Търново 22 март, денят на независимостта 22 септември, излъчвания на 3D мапинг шоу на паметника Асеневци, коледен базар в парк Марно поле.
Сред най-значимите културни събития е фестивалът за опера и балет «Сцена на вековете», който се провежда всяко лято сред естествения декор на крепостта Царевец. Община Велико Търново и Общинската агенция Царевград Търново са домакини и организатори на международно изложение «Културен туризъм», което акцентира върху развитието и перспективите на културния туризъм. Този единствено специализиран форум на Балканския полуостров се провежда ежегодно от 2003 година и в него участват над 100 български и чуждестранни изложители. Партньори на изложението са Министерството на туризма на Република България, Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация и Асоциацията на българските туроператори и туристически агенции. Неповторима емблема на Велико Търново е аудиовизуален спектакъл Царевград Търнов – «Звук и светлина». Уникалното шоу пресъздава на фона на крепостта Царевец чрез звук, светлинни ефекти и камбанен звън, българската история и слава на старопрестолнината Търновград. Уникалната програма може да бъде наблюдавана от площад Цар Асен I, както и от специализирана VIP площадка и остава незабравим спомен от Велико Търново и България. Велико Търново ви очаква!